Така, аз ще говоря от гледна точка на жена, която смята, че автомобилът е за да бъде удобство, да бъде безопасност и тя просто да има по-хубав живот. Което е малко по-различно от мъжката гледна точка, което означава самостоятелност, стандарт и възможности. Така че очаквайте един вид женски неща. Например, тази сутрин снегът е навалял и ще разглеждам нещата от към това как се чисти стъкло, когато ви мързи малко, когато ви мързи много или когато страшно много ви мързи и въобще не ви се чисти. Така че такива дреболи са от значение при карането на автомобил. Сутринта успях да задействам чистачките, но това, което обещавам да проуча, е как най-добре се поддържат стъклата през зимата. До скоро!